Не ти ли писна нещата просто да не ти се получават? Стараеш се колкото можеш, но те просто не стават. Опитай нещо цветно. Нещо цветно. Намери своя ритъм. Нещо цветно. Не бъди глас в пустиня. Нещо цветно за теб и мен. Нещо цветно ще свирят в микстейп малката зала събота от 9 часа. Това е микстейп събота от 9 часа. Странични ефекти могат да бъдат при повдигнато настроение, танци, манци, биди, мири, самодиви и тойлетър. Самодиви може и да няма, но тойлетър със сигурност ще са там колкото и да не ви се иска. При поява на оплаквания се свържете с най-близкия ангел. Правим каквото можем, Джонка научи се да пееш.